Археологическите останки от ранохристиянската църква в района Спарухово се намират на 7 км югозападно от центъра на Варна и на половин километър западно от квартала Спарухово, в парк Боровец, на североизточния склон на възвишението Джанавара, най-далеч от южния бряг на Варненското езеро. Базиликата е уникална с необикновената за раното християнство архитектура и редкия характер на 120 квадратни метра мозайки. През 60-те години е направена частична консервация и реставрация, но не и на мозайките, като поради опасност от разрушаването им. Те са били покрити отново с пръст, без да са изцяло заснети. Базиликата е пример за византийско строителство от редове, дялани камъни блокове и тухли с спойка от Хоросан. Обектът се датира от средата на 5 век до началото на 7. Тя е еднокорабна с вътрешна апсида, едноделен нартекс и сатриум с колонада. Размерите й са 31 метра в дължина, 28 метра в ширина и с дебелина на стените на наоса 2,5 метра. Долните части от стените на църквата са покрити с останки от мраморни настилки и стенописи над тях. Подовете на централния кораб, алтарът и кръщалнията с кръстовиден басейн в средата също са били покрити с мраморни плочи, а останалите помещения са били застлани с многоцветни мозайки от геометрични и флорални мотиви. Двете източни двуетажни пастифории са играли ролята на отбранителни кули. Всички помещения на базиликата имат характерна особеност – правоъгълни отстъпи в ъглите. При източните те са двойни при външните стени, а при западните всички отстъпи са единични. Първите откриватели на раннохристиянската църква са братята Карел и Херман Шкорпил, подпомагани между 1915 и 1919 година от архитект Александър Рашенов. При разкопките им на така наречената Змийска могила е открита зидана тухлена гробница на мъж, починал в много напреднала възраст, а пред олтара е открит уникален комплект от три поставени една в друга мощни хранителници – мраморна, сребърна и златна, украсани с скъпоценни камъни. През 1997 година археолози правят сензационно откритие на обекта. Анализирайки два допълнително разкрити зида, те са описани като останки от битови помещения, доказващи, че църквата е била част от манастирски комплекс.